Май е месецът на красотата и на неустоимите предложения в Гален.бг. Идеалният момент да се погрижим за себе си отвътре и отвън. В Гален.бг го празнуваме с специална селекция продукти, създадени да подчертаят естественото излъчване, да възстановят, защитят и разкрасят. И всичко това на специални цени през целия месец. Открийте иновативни формули и доказани резултати от марки като Авен, La Roche-Posay, Vichy, Eucerin, SVR, CeraVe, Apivita, Ducre, Фиорга, Нюкс, Юряш, Биодерма, Естедерм, Кодали и още много други. Слънцезащита с най-висок стандарт, дълбока хидратация, антиоксидантна грижа, решения за чувствителна, мазна или зряла кожа. Намаления на топ продукти, експертна дермокозметика и нови предложения, които заслужават внимание. Сега е моментът да презаредим рутината си с лекота и удоволствие, да изберем себе си, да създадем момент на грижа, който не бързаме да отминем. Разгледайте всичко в Гален.бг и превърнете май в най-красивия месец. Гален.бг – вдъхновение за здраве, сила и красота.